Държавната опера в Русе повдига завесата и ни води в приказния свят на подготовката на един оперен спектакъл. Зрителят може да разгледа проектите на художници и сценографи, които предшестват всяка една творба. Скиците на именити художници и сценографи, работили за Русенската опера, показва в изложба Художествената галерия. За пръв път у нас художественият архив на Държавната опера в Русе открехва вратите на своето хранилище, за да покаже над 75 авторски скици на проекти за костюми от оперни и балетни постановки. Те са открити случайно, разказва Еслица Попова. Първо ме порази откриването им. Беше като една кутия с вълшебства. Сред всички тези останки от декори, материали за работа в ателието на художниците на Русенска опера, изведнъж излязоха едни малки вързопчета с канап, прашни и някои от тях бяха в кашончета. И отваряйки вързопчетата, почнаха да излизат стотици скици. С художниците разбрахме, че сме попаднали на съкровище и ги разпръснахме, за да ги гледаме. Тоест, ние си правехме постановката Лежникотрошачката през 2013, но през нощта гледахме скиците, които извираха буквално. Порази ме свободата и различността на авторите, които са работили. Много ми се искаше да намерим повече сценографски проекти, защото имаме около 15-тина и си представят всички герои по начина, по който са ги мислили и композитора, и режисьора, и либретиста, и ги изразяват по един художнически, естетически начин, който се струва да бъде видян. Ние тук минаваме през първо историята на костюма изобщо. Просто всяка епоха е изисквала различно отношение към костюмите и рисунъка и подхода към тях. Даже и от еднакви автори, примерно Паула Бранковиано, която е работила от 60-те години до късно тук в Русе, е авторка много значима в Букурещ, която е правила различни по стилистика костюми, просто заради самата постановка. Едната е Лежникотрошачката, която е приказна, която знаем колко е романтична и забавна, а пък другата е съвсем модернистична и Паула Бранковиано, разбира се, я прави с различна стилистика. Това са скици на декори и костюми от създаването на Русенската опера през 1949 година до наши дни, казва доктор Веселина Антонова, която завежда архива на културната институция. Бях впечатлена, когато започнах да обработвам този архив, че само за операта Кармен през 1958 година художниците са нарисували 187 скици на костюми на всички артисти, които са се появили на сцената. Те са ги рисували като произведения на изкуството. Те не са просто скици. Те рисувани са на фазер, така както днес се рисува с маслени бои. Почти всичко, което виждате в тази зала, са и дигитализирани, благодарение на проект, който преди 3 години общината спечели за дигитализация на културно-историческото наследство. Скиците за костюми и сценографските проекти представляват една много богата колекция, която би трябвало да стане основа за един бъдещ музей на Русенската опера, смята Еслица Попова. Нейната идея е този художествен разказ да продължи и в следващите 1-2 години да видим скиците на художниците, редом до техните живописни платна, грижливо пазени във фонда на галерията.